Здравейте! Отново съм аз. Вижте тази сладка мечка. Преди малко й хвърлих една ябълка и тя направи я изхръска. Вижте сега как ги се хвърлят солите, тя много са нахални. И са много сладки, нали? Няма отговор. Защо не им чистят на тези мечета? Те не заслужават. Абе, Не ще заслужават. върна по-късно, че говоря с мечката в момента. Тук е с една мечка Дали си да й говоря. направя студен душ, да й мине. Не, ти обясна после. Слънче, фърли по-нататък. А? Сега искам да се пробвам аз. Да? Тя от въздух. Видяхте ли мечката как лапна? Така, а се опитвах без понитата. Само че те... Меча, Ай! Като седни изчакваш и хвърляш чакваш. гледай на това мече. Опа, аз направих грешка. Всичко мита пухкавия дебелан. И мечка, бе. А? Моля те. Слънче, айди сега. В устата. Чай. Мечо, пробвай се. Ехао, Мечо. Няма фърлете бутилката, им да ще жонглира. А? Се свършваме. Ден душ. Опа. Тя жадна, я да дадем малко да пи. Ко са мръщиш, ме? Студен душ Ах, имаше, коя си глупа мечка. Гледай, как са чумели. Коса чумерихме. Нали? Сега трябва тя да се напие. Ама що ме толкова тъпичка, не е си проблем. И край. Довиждане.